Стой. И здравейте на всички, които ни гледате, ние сме PvP Friends BG и днес играем в PvP Fight Gaming! Саша, какво правиш, бе? Та, Сашко го кикам, защото спамваше табелките, явно. Да, хора, това е PvP Fight Gaming, един доста хубав сервер, IP в описанието или може би в момента ще го видите върху мен. Да, ще го видите върху мен. Добре, сета. Сега ще играем тук едно с едно. Да. И събрахме доста айтеми. Да, и можем да влезем на Майнкрафт. Да, и като отидем на море... Извинявайте за това. Утре отиваме на море. Всъщност не утре, ами други ден. В един часа просто ще заминем утре за море. Не се знае дали един. Ще е един. Казах един! И да. Като заминем за море там, ще снимам, познаете на какво? Майнкрафт и. Кажи го пак. Майнкрафт и. Я пак? Майнкрафт и. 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 Ще снимаме на Майнкрафт Пи, дами и господа, мултиплеер. Разбрахме как, ако искате да знаете, пишете в описание. Добре, ако искате да знаете, пишете в коментарите долу. Благодарим ви за 87 абоната, но преди имахме 88 сета. Аре бе, Саша, бе, какво правиш? Кликай тъпата табелка. Реших си първо. Аре, кликай тъпата табелка, те да свършат и да се меляме. След като се измеляме, ще продължа клипа. Да, и забравих да ви кажа, играеме до 3 спечелени рунда, 2 от 3 спечелени рунда. Не съм хак. Между другото не съм хак, само да ви покажа. Стойте. Точка Minecraft. Ето тук е чисто. Versions. Чисто. Motherfucker. Та се тая. Те тапаци няма ли да свършват вече, защото искам да цъкам едно срещу едно. И значи виждате как Сашко умира и садва. Дали някой ще ви каже хай? Добре, никой няма да ви каже хай. Те се смеляха тук. Аре, бийте се! Гледай, човек, бати тъпите. Тук имаме главички на... О, добре, почва. Се тая на какво имаме главички. На Бозайде. На знака. На Бозайде. На Митър Бозайде. Не копирайтвай. Бозайде! Човек, не копирайтвай! Сашко е не. Сашко ще умре. Може би аз ще умра. О, добре. Първа победа, дами и господа. За никой рунд не е спечелил. Сега ще видите как се кампи. О, кампър. Айде да не правя копирайт. Нещо, че... Аре, бе, човек, излизай! Чакай, човек, какво няма. Аре, бе, нуп! Като умря няма да имаш лък, да. Предсакам. Сега ще умреш, младеж. В главата! Ганджа в главата! Седа. Лак да ми... Добре, фак. Не, ще умра. Няма да умреш. Ще умра. Първи рунд. Имаме победа, дами и господа. Първи рунд, победа. Крафт Молес 1, Ерикт Хун 0. Сега заспекваме те. Те са нубове някакви. Като мене, нали?
линк за канала на Solus BG ще има в описанието, или може би в момента ще го видите, сега ще гледа към мене. Или може би в момента ще видите линк за канала му върху главата на Сашето. Виждате, имаме главата на Бозайде, Да. на знака и на Никите. На Никича и тук има някакъв пич с някаква шапка. Аз съм на 1.7.2 и затова. Аре, кликай табелката. Главата на Бозайде. Та в момента сме си при хомето и... Да, тук ще се тепаме. Аре, идви тук долу, Саш. Чакай малко да си остава, айтемите по-бързите. Ако се чудите, хомето ни е на хиперзащитено място, така че... Та, да, хора, тук сме. Та, аре, Саше, на 3, 3, 2... Стой! Старт! Да, човек. Нали аз отгорявах уж. И Сашко умря. Айде, пиши бък. Та... Соус, искам да ти покажа нещо. Ето тук ни е хомето, между другото, ако гледаш клипа. Тук ни е хомето. Това е спална. Да, съжалявам. Ама за това е виновен Пачино 1997, защото той ми щупи блокчето под краката и аз падах и решихме да се нанесем тук. Съжалявам много, пич. Сорка, човек. Сорка много, извинявай. Ай! И стой! На малко кръв съм. Не. Добре, хора. 5, 4, 3, 2, 1. На малко кръв съм, но пак ще те убия. Как ще ме нацелиш, хакер? Какъв хакер е? На клипа ще виждаш, че не съм хак. Добре. Така аз умрях. Так. Бърнет студет. Изчакай, Саша, не ми взимай айтемите, плиз. Мамо, сега ако ми ремувнат айтемите, ще садна. Така, Саша, аз си вземах моите айтеми, ела си взимай твоите. Да, между другото ми се падне от тази яка кирка. Ей, загубих 29 лева, Се тая. Добре, това е малко тъп клип, знам, но... Ай, няма какво се прави. Реших да снимам един клип. Саша, аре, идвай. Да. Та, това не е хомето, съжалявам. Ако искаш не го махай, то с педера ще ме убие. Да беше казал по-рано, А? Лев. Аре, лев. Кой? Аз. Защо, Аре, човек! Чекай, е блокиран. Не ти е блокирал. Не искаш да играем. Изоставач? Аре, идвай, Чекай, Сега той зомби ще си го отнесе. Манка му! Педерас. Така играем условно Майнкрафт. И? Да, ако намеря някаква свестна програма за записване на Android. Защото не знам дали има такива. Ако има, умолявам ви се, пишете в коментарите някаква програма, дето да се снима на телефон. Да, хора, аре, Саши, идвай. Идвай на хомето. Да, хора, сега да ви покажа малко нашето развитие. Преди да свърша клипа, ето това тук и това тук. И така за край на клипа. Не, тапак! Тапанар. Дайте. Ако си ми вземал айтемите са, просто ще пребия. Аз ще ги бъда.
няма ми взимаш айтемите. И добре хора, това беше от нас, ние бяхме PvP Friends BG, абонирайте се, дайте вод за клипа.